Аз съм Илана. Аз съм Матей. И ние сме Илана Family. Family. И в днешното видео аз бъркам тази чашка с затворени очи, пазим си някакъв цвят. След това отиваме на пазар до Теското и купуваме нещата, които сме спазва с цвета. Нека да започваме. Аз ли съм първо, Матей? Давай, ти първо. Стоси. А как се това аз мога да отворя? Как се това? Ето това е сбил. Сега трябва да отворя намазано, да не се скъсва. Пада ми се жълто. Нека сега да видим. Нека аз Матей. Ето ми спадна жълти. Не ми се падна червено. Какво ще ядем? Не, черешки Какво ягоди. червено ще намерим в Черешки магазина? ягоди. Добре хора, нека да се правим към Теското. Здравейте, приятели, вече сме към Теското. Ето го и него кара. И сега, моят цвят, където знаете, е жълто, а на А Матей. моят е червен. И сега, първо, преди да влеземе, знаете, че сте се абонирали с камбанка, да не пропусна някой следващото ми видео и да дадете по един лайк на това видео. Айде да видим от теб. Така хора, вече намерих ето тук нещо жълто, именно бътре. Айде да вземем един малък, защото само за наблюдение както няма как. Добре, аз съм направила 3 и сега е ред на Матей, но какво сега да правим? Може да намерим нещо червено. Аз също намерих нещо. Именно мини домати намерихме. И това става, нали? Сега обикновено трябва да отиваме към фризера, ето там където е. И нека да се плаща. Има някакъв жълт крем на нас. Бе, хората току-що намериха нещо такова, защото с такова ето това нещо. Не знам дали е жълто, но според мен е тук има жълт герой и тук е жълто, значи че е за ядене. Така. Нищо. Така хора, не можахме да намерим нищо червено. Но нека сега да видим. Няма нещо червено. Сега не знам дали ще се умова за Това да е червено. според мен това е кафяло хора. Nope. Така че аут. Така е, това е чипс на Кока-Кола, но не е храна. Така, приятели, намерих ето такова нещо жълто, защото ние червено и жълто, а за мен ще се го разделим с брат ми, именно ето така, за да не е видно. И сега слагаме тук. Така хора, ето, взех се един чипс, защото тук пише, че са жълти, а няма как да пропусна любимото ми ястие, именно чипса. Кола или не обичате? И слагаме, и нека сега намерим нещо на брат ми, разбира се. Червено, гигантско червено и нещо да го добавим. Защото е червено. Нека отидем на следващото. Така, приятели, вече сме на втора щат, където се съобща. Сега, че много се разглежда. Мисля, моята е банан. А моята е ягода. Да. И сега ни сопваме. И си пигваме. И си сопваме именно. И така, приятели, вече сме намерихме сладки най-накрая. Ето, взехме сладките. Сега трябва да пробираме. Ето, взехме динозавър, моя еднород, който ще залепим цъпно тук. И сега едно червено. И едно червено чак, че те са толкова хубави, че са залепнали като братя. Ето ги.
Ето червеното и жълтото. И нека се вземе към следващото. Именно от ето тези сопчета, които са оранжеви, но мисля, че са жълти отвътре, така че ще изсипа в по-голямата част, ще да видя как е оранжево. Аз взех червени, как ето може да видите, че е червено. И пак ягоди, само ягоди. Няма да видим. Айде. Не, защото именно магазинът затваря сега е 7 дни. Ето как се опитваме да направим. Нека сега да ти покажа, където аз ще опитвам как да ти Давай. сте мечтали в България да бъдете касиер. Англия място за вас. Така, си имаш този продукт. Сканираш баркода. Слагаш го на камбана. Маркираш ето биловото нещо. Нямам представа къде е. Баркода. И маркирам. Ами, това е. Маркираме на всеки. Така, ще видим, когато вече сме готови в колата и потегляме към Home. Давай. Така, приятели, приключиха нашите сканирки, сега нека да платиме. Така, какво натискаме? Не, ще се натискаме. Тук. И слагаме ето тук парите. И спите. И сега чакаме май да ни бъде лесно или не. Вижте ли хора? Не. Дайте ли по-рибано това? И стотинки. Дори ни наболетка и стотинки. Тях. Так. Вече се прибрахме от вкъщи и нека сега да пробваме нещата. Ето тези сокчета, моите бананови, тук какво би ви казал? Ягода. Добре, и нека ги отваряме и да опитаме. Значи ще ги оценяваме поне вида. Аз мога да отворя моите. Не, чакайте, какво има това? Ами салфетки, ако се измърсили. Така, да беше ужасно да ви кажа. О, беше ужасно. Я да го. No, да ти. Ужасно. Как? Харесва ли ти? Изобщо бих го дала ни. Ужас. Не. Ужас, ужас. Ужас. Погледнете му само цвета какъв е мътен. Даже има парчета вътре. Да, банано. Да, и от ягода. Между другото си има едно пепси с този голям чипс. Извинете се нас. Така, следващи са именно ябълките. После. Кое са? Значи, черните мечета. Ще се даде ги слагам между нещи. Между другото, моето телефон е блок, както и на мен. Да, и моето ли? Всеки знае, че аз харесвам. Но си напишете в коментарите дали харесвате. Хаштаг и че лайк to you. Доста е свързо. Между другото сладичко. Като слайм. Две колко се разяга. Аз скапах много. Мен му дава много хубаво. Да, хубаво, сладко е такова. Да. Стигнали сме млявки към следващото. Нека го погледам. Така са ябълките. Аз го дам само това, защото след да викай ми паднаха лятото. Не знам как ще ям, ама трябва да го закриват. Как бе? Лъж. Така. Але колко гледам как? Как ще откапеш? Не знам, кажа го да. Те за не знам. Само за хората го правя именно за вас. Но да, нека сега да капаме ябълките.
харесва ябълките в дълга. Ябълка като ябълка, какво кажеш? Аха. Баш моето е такава. Вижте какво направих. Само и тук като капак. Да. Много да го добавя като ряпа. Така, не мога да го хапам. Леко му усещам вкуса. Да, бе му дава оценка. Много хубава. Защото всеки знае как изглежда ябълката. Но да, мен харесва малко ще хапна. Бе, Цветката ми се залепи. Аз от другите. Айде да започваме към другия рунд. Аз имам ягоди, Аз а имам ти имаш банани. банани. Айде да ги отваряме и Аз направо да ще ни харесват. Не, аз направо ги късам хора, защото не плащам. Виж какви са големи. Хората са ти казали, може си питаме на. Не знам. Не, това е чисто не. Така, Виж колко е голяма. гледайте мое. Искам да опитам много. Ето моят банан. Мутант. Вижте колко е малък. Посъгивка. Така. Аз мога да го... Гледайте, вижте да стори цяло. Майко, тук после... Ами аз го помня. Той тези банани са изгонили. Погледайте. Мале, какви банани сме взели. Гледайте се сплескали за някой дебелаки. Много вкусна ягода, между другото, много вкусна. Много банан само да смути. Между напишете в коментарите дали искате смути чалендж. Това банан вече ми загорча, не е харибо. Напишете в коментарите дали искате смути чалендж. Хаштаг смути чалендж. Хаштаг смути чалендж. Но не, нека то банан искам да гаща. Да го оставим. Сега Да, видим какво имаме за другия. да. Трябва да вземем една лъжичка, ето. Благодаря. Аз имам. Това е зубземно. Томат. О, време да оцениме банана, не ни харесва. Еми, харесва ли, скажи? Ами да, харесва ми, да, му оценка. Знам Майко, само. погледнете как се пуска като... Аз пробвам. Как го представиш? Днеска. Това е много сложно видео. Много кисело. Много вкусна, лек сладолет. Ами... Да. Горе-долу. Е, добре, ама горе-долу, не ми казвам. Бих му дала... И на моето още е толкова Бих му дала... Леко на поле, лекичко. Че му някакви парчулци, но така е казвам. Вие всички знаете, аз Преди към другия рунд. Бе, ай към другия рунд, стига сме много. Аз имам сок. Защото имаме пъпеш, но няма да го отварям точно и за вкуска, защото всеки знае пъпеш как изглежда. Сега, моите сокчета са ето такива. Моите отворени от мама. Сега, моите бутикалови. Не, Червене. чакайте, че всичките се разплокаха. Гледайте моите отворени сокче. И да слабката каква е. И слабката каква е. Тя направо не мисля, че ще потъне. Аз пробвам. Ето моите представи. Ето моите слабка каква е. Много сладко. Много. Може да го питам. Пробвай по-високо. Не, сега. Как се получа? Две хора аз мога да получа. Искам да кажа да смог. Да ми е интересно. Да направим печиво. Майко, на мен ми харесва. Бих си взела лак. На мен ми харесва. Да го лукнеш. Добре, сега имаме тези неща, които решихме да си ги вземем, Хора, препоръчвам ви това да си го купите. Това е уникално просто. много яко. Това не е чисто, не знам. Това е пробвана само. Така, следващия рунд е именно... Е чипсът, който решихме да си го вземем, защото отвън е червен, а вътре е... жълт. Да. Това не е чипване, хора. Както и тези тук.
които ето. И тук отгоре. Да, ето тук казвате. Държи черпака. Държи очичката. Така. Какъв черпак? Чакайте, си я така ще го. Тук само насолка. Хора ми се. Парче по парче ще ядем. Да. Много ме кефи, Много ми харесва. но само като го сложите по езика, солта се взима и после усещате никаква сол, така да го обясня като малко. Така. Колко ми би дал? Аз другама ще си също страни, че харесва чипс. Много ми харесва. То? Минаваме към другото. Да. Кое ще избираш? Ето я, ето я. Този. Да, ето този. Не съм. Да. Ето. Хора, чакайте, чакай. Ти ще дадеш от едното е така. Ти ще гребеш от другото, аз от другото. Не. Да. Аз ще дам отделно. Вау, вижте как е. Виж как е. Вижте, много яко. От едната е такова, Розово. а другото е червено, розово, нещо такова. Да, ето розово, ето тук е бяло. Ще дадем само червената част. Ще дам само жълтото. Хубаво е. Аме, твърдо яко. Само така, като го опитате, ви се, как да го кажа, не е вкусно. И е сладко. Е така, като го сложите, така ви се попира някакви пътюлци, но после така, като преместите езика, някак се събира една топка за превършите. Добре, това е смешно лекичко. И малко. Добре, така.